Единственият по рода си форум за месодайно говедовътство в България Стекспо тази година се проведе край Сливен. Форматът на изложението беше насочен към представяне на фермите, които отглеждат говеда в месодайно направление и качеството на тяхната продукция. В програмата на форума под наслов «Професионални серии за месодайно говедовътство» имаше дефиле и оценяване на чистопородни животни от породите Абердин, Ангус, Херефорд, Лимузин, Гаскон, както и комерциални кръстоски в различни категории. Традиционно събитието организира Асоциацията за развъждане на месодайни породи говеда в България. Откровенно, като гледам това изложение, изпитвам възхищение и въодушевление. Възхищение, защото преди 3 години животните бяха 3 пъти по-малко. Но ако се разходите или ако помните тогава между тези животни и сега тези, огромната разлика е, че тогава по-голямата част от ушните марки на животните бяха чуждестранни. Тази година от стотината животни, които са тука, чуждестранните ушни марки се борят на пръстите на едната ръка. Тоест, ние излагаме животни, родени, маркирани и отгледани в България. Това вече е българска продукция. Да, тя е стъпила върху генетиката, която сме внесли от цял свят, но тези неща са плод на нашия труд и са направени в България. Това вече е истинско българско говеждо месо. То не е внос. То е пасло и расло тук при нас. Сливен Експо събра близо 100 животни на площ от над 100 декара. Събитието се провежда в партньорство с водещи компании в животновъдния сектор. Много се радвам, че сме именно на такова събитие, което подкрепя месовъдното говедовътство, защото това е един от отраслите на животновъдството с най-висока добавена стойност, най-голяма перспектива за производство и за стъпване на нови пазари, за владяване на нови територии, а освен всичко друго, както каза и Ути Бачваров, телешкото става все по-предпочитано и говеждото все повече навлиза в нашата българска кухня и можем да се радваме на прекрасната продукция на нашите производители. 3 годинки са период, който детето е любопитно, учи се и се развива. Точно така виждам вашето изложение и хубавото при вас е, че имате фермерите, истинските фермери, които да помагат на това малко дете да се развива и да върви в правилната посока. Така че поздрави на всички членове на асоциацията, всички хора, които се занимават с месодайно говедовътство. Разбрах, че отначало е започнало така съвсем като локално мероприятие и сега постепенно то вече така набира сила. И се радвам, че започваме, така има и образователна страна, част, да може да обясни на тези, които възнамеряват да се занимават с животновъдство и за всички ония, които консуматори и като нас, хора, които да накопват си също, да знаят, че това е нещо важно, нещо, което е специализирано направление в животновъдството. Безспорно акцентът на Стекспо 2018 беше конкурсът за най-елитно животно от породата Абердин Ангус. Главният съдия Тодор Арбов избра бикът Елмо за шампион на България. Животното е на 15 месеца и половина. Бикът е роден през месец юни миналата година и е собственост на Ангус местно говедовътство село Стъргел. Елмо заслужи победата с по-добре развит гръден кош с по-голяма дълбочина. Собственикът Росен Христов е един от първите фермери, които започват да се занимават с местно говедовътство у нас. Конкурент на Елмо беше бикът Емануел, роден през септември 2017, отново собственост на фермата в село Стъргел. Иначе и двете животни са много хубави, но ако трябва да избереме по-доброто, това е по-добрият бик. Виждате, че и търбуха е по-добре развит, гръдния кош е по-добре развит. По-голяма ширина на гърба има, но и другото животно не е за изпускане. Ако Росен го продава, питайте за цена. Посетителите на Стекспо в съботния ден, сред които фермери, преработватели, инвеститори, експерти и търговци, бяха единодушни, че форумът вече има национално значение. Ами, все пак да не забравяме, че Асоциацията за развъждане на месодайните породи говеда в България е млада асоциация, едва на 3-4 години. Така че първа трупа опит, но важното е, че има желание да се развива. И
мисля, че това е начинът, по който трябва да го прави и да популяризираме създаденето доидовътство в България. Първо искам да поздравя всички, които са отговорни по някакъв начин към това изложение. То за трета поредна година се провежда. За първи път е на това чудесно национално животновъдно изложение. Хареса ми, че виждам толкова хора, може да са повече. Лично ми се иска да бъдат малко по-ангажирани към нещата, които организаторите са приготвили. Ние още от първото издание решихме да подкрепим инициативата на асоциацията. И смятаме, че всяка следваща година, ние го виждаме, че всяка следваща година все по-добре се получава и все повече хора присъстват. И се надяваме, че за в бъдеще това ще стане като традиция и ние от Оптикон винаги ще го подкрепим. Събираме толкова хора, събираме аз и аз съм член на асоциацията, затова говоря в това число. Защо събираме толкова хора, те не намаляват през годините. Другото, което е, спомняме се на първото изложение, какви животни имаше, сега са много по-добре. Значи имаме възход, справят се добре, няма какво да давам препоръки. Или справяме се добре до някаква степен. Хората постоянно контактуват във връзка със своя бизнес, но събирането на едно място за по-дълго време без ангажименти, слушането на лекции, които дори да ги знаят хората, някои неща ги забравят, както се казва, повечето нови неща са забравени стари. Нямам забележки, нямам препоръки, атмосферата е чудесна. Само положителни емоции ми създаде присъствието ми тук. Популярният кулинар Ути Бъчваров приготви традиционни бъргъри от говеждо месо, супа от абердин ангус и говежди ребра. Всички местни продукти на Стекспо 2018 са произведени във ферми на членове на асоциацията Организатор. Бъчваров отбеляза, че градът по сините камъни винаги се е славил като забележително тържище за животни. Знаете ли, аз съм много доволен, че се събрахме тук около Сливен. Смятам, че мястото е изключително подходящо, много комуникабелно, с много хубава логистика, лесно достъпно. Лесно се докарват животни, защото в крайна сметка те са големите звезди на това изложение. Българина трябва да може да започне и благодарение на такива изложения започва да дава точна оценка кое е крава, кое е бик, кое е говедо и какво е теле. Тази култура, според мен, изисква още много години, но в крайна сметка се появяват все повече и повече хора, които започват да оценяват разликата между едното и между другото и са готови да платят цената. Стекспо 2018 събра на едно място всички участници в веригата на производството и реализацията на качествено телешко и говеждо месо у нас. Лекционната програма засегна темите за здравето на животните, модернизирането на стопанствата и постигането на генетичен и икономически напредък в месодайните ферми. Различни уркшопове и клипинг, подстригване, измиване, подсушаване и тренировка на животни преди изложба приковаха вниманието на публиката. В традиционната томбола предметни награди раздадоха партньорите на събитието, а голямата награда юница от породата Херефорд спечели младият животновът Йордан Коцев. Миналата година спечели жена ми, тази година аз. Нищо нагласено няма, просто късмет. За доброто настроение на посетителите се погрижиха възпитаниците на Националното училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, Копел и български рок-музиканти.